Вярвам, че ще бъдете благословени от това послание, защото Господ ни говори всеки ден по различен начин. Бог говори на своите деца. Ухото на Бога не е затъпяло и Неговата ръка не се е скъсила. Но когато ние се покайваме, когато ние му се покланяме, когато ние го почитаме, когато ние го търсиме, Той ни освобождава от всяка пречка, всяка бариера и ни дава да имаме достъп до Него, да се приближаваме до Него в името на Исус. Има много слово, което така гори в мен, за да бъде освободено. И вярвам, че ще бъдете благословени от това послание, защото всяко слово е Бог вдъхновено. Всяко послание е вдъхновено от Бога. Всяка дума от Словото на Бога е жива. Всяко слово на Господа работи, оживява, храни вярата, изцелява, освобождава и благославя. Всяка дума от Господа е вечна дума. Няма да премине. Небето и земята ще преминат, казва Господ, но моето слово няма да премине. И аз се моля за всички вас да бъдете благословени и насърчени днес. Аз се моля за вас да бъдете докоснати от Господа. Моля се Господ да ви говори. Моля се Господ да ви издигне на по-високо духовно ниво, по-близо до Него. Това, което искам да говоря днес е защо, кога и къде да даваме. Важна е тази тема за всеки християнин. Защо, кога и къде да даваме? Защо, кога и къде да даваш? Защото, вижте, Библията, Писанието, Словото на Господа има много да каже за тези неща, за нашите финанси, парите ни, които ние печелим, отколкото за небето и ада. Исус каза, че да се доверяваме на Него с нашите финанси е най-малкото да използваме нашата вяра. Лука 16 глава 9 до 11 стих казва: верният в малкото и в многото е верен, а неверният в малкото и в многото е неверен. Верният в малкото и в многото е верен, а неверният в малкото и в многото е неверен. Така че ако не можем да направим това, което е най-малко, тогава не можем да направим големите неща. И това е много важно. Затова е важно и да проповядваме Словото на Бога върху тази тема. Да бъде ясно и да имаме зрялост в тази област. Защото вярата идва чрез слушане, а слушането от Божието Слово. Това е Римляни 10 глава 17 стих. И аз се моля всеки от нас да има зрялост в тези неща. Затова с това послание искам да се съсредоточа конкретно върху това, което Библията трябва да каже. Защо, кога и къде да давам? Библейската перспектива в тези три области. Защо, кога и къде? Това е библейска перспектива. Първо, защо? Защо ние даваме? Защото първо Бог ни е дал своя Син. Защото вярваме в Него. Защото го обичаме. И вижте, първо, мотивацията за твоето дарение е по-важна от самото дарение. Запиши си го. Мотивацията за твоето дарение е по-важна от самото дарение. Мотивът, причината, защо го правиш, защо даваш. Мотивацията е по-важна от самото дарение. И това е смисълът. Вижте, в 1 Коринтяни 13 глава 3 стих се казва: и ако едно по едно раздам всичко, което имам, за да нахраня онези, които са в нужда, и дори ако дам тялото си да бъде изгорено, но нямам любов в сърцето си, нищо не печеля. 1 Коринтяни 13 глава 3 стих казва: и ако едно по едно раздам всичко, което имам, за да нахраня онези, които са в нужда, и дори ако дам тялото си да бъде изгорено, но нямам любов в сърцето си, нищо не печеля, нищо не ме ползва. И последната си стотинка да дадеш да направиш добри неща, ако не си дал душата си на Христос, нищо не те ползва. Вярата, която действа чрез любов, вярата е действие чрез любов. Всичко, което правим, го правим с любов за Царството, за Евангелието. И един ден всичко ще мине през тест, изпит. И този изпит ще бъде огън. Всичко, което казваме, правим, ще мине през огън. И ако от любов за благовестието, то ще бъде злато, сребро и скъпоценни камъни. И то ще устои. Но ако благовестието, ако даването ни, ако всичко, което ние правим, е просто за да не видят хората, тогава това е дърво, сено и слама. И ще бъде изгорено всичко. Така че нека това, което правиме, мотивът, причината да служим на Бог, да даваме нашите десятъци дарения, да бъде от любов, любов, мотивацията, причината да е вяра чрез любов за Евангелието, за Божието дело.
защото тогава е злато, сребро и скъпоценни камъни и то ще устои, когато мине през огъня, теста на огъня. Причината, която давате, е по-важна от това, което давате или колко давате. Самата причина е по-важна от това, колко даваме. Самата причина е много по-важна. Да знаеш, че ти го даваш на Бог за Евангелието, за Божието дело и за Божието царство. От това, което ти даваш и колко ти даваш. И вижте, в Стария Завет имаше една вдовица в Сарепта Сидонска. И Бог ѝ употреби. И тя даде на пророк Илия всичко, което имаше. Една шепа брашно. Пророк Илия каза: дай ми хляб. И тя каза: имам само една шепа брашно. Събираше съчки, дърва. И каза: сега ще омеся, ще ям с моето дете и ще легнем и ще умрем. И Илия каза: направи първо за мен и ще видиш, че няма да спре. И вижте, вдовицата даде на пророк Илия всичко, което имаше, шепа брашно. И нейните нужди бяха снабдени свръхестествено за следващите 3 години. Това не е ли удивително? Това не е ли прекрасно? Тя даде на пророк Илия всичко, което имаше, последната шепа брашно. И нейните нужди бяха снабдени свърхестествено за следващите 3 години. 3 години това брашно не се свърши. 3 години тя продължаваше да се храни и да меси от последната шепа брашно. Бог направи чудо. И това е в Трето царе, 17 глава, 9 стих. Заповядах на жена, вдовица, да те издържа, да те поддържа и да те храни. Бог каза на пророк Илия: заповядах на жена, вдовица, да те поддържа, да те издържа и да те храни. Господ заповяда. Така че Господ и беше заповядал да храни Илия. Тя даваше да помогне на Божият човек. Тя даваше да помогне на Божият човек. Тя даваше да помогне на Божият човек. И Бог я благослови. Тя го направи с вяра. Тя се довери на Бога. Даренията в Новия Завет. Вижте, един човек на име Корнилий. Деяния на апостолите, 10 глава, 4 стих. Даренията на Корнилий излязоха пред Бога като спомен. Даренията на Корнилий излязоха пред Бога като спомен. Деяния на апостолите, 10 глава, 4 стих. Но именно неговата вяра беше тази, която угоди на Бога. Това е Евреи, 11 глава, 6 стих. Даването на Корнилий му беше само явен знак за неговата вяра и доверие в Господа. Божиите благословения не могат да се купят. Това е в Деяния 8 глава, 18 до 20 стих. Благословенията на Бога не могат да се купят. Те се придобиват с вяра, търпение, покорство. Бог иска да ви благослови. Всичко, което Той иска, е да му се покорявате, да му се подчинявате. Бог е любов и иска всичко, което правим, да бъде с любов. Амин. И това е най-важната мотивация. Това е най-важната причина. Да го правим, да даваме с любов, с вяра за Евангелието, за Господа. Така че, когато даваме, вижте, Марк 10 глава 30 стих казва, Марк 10 глава 30 стих казва: когато даваме, Господ ще ни върне 100 кратно през този живот. Когато даваме, Бог ще ни върне 100 кратно през този живот. 100 кратно, тук, в този живот. Не само в идния свят, в бъдещия свят. Не само в идещия и бъдещия свят, но сега, в настоящето, в сегашния свят, Бог ще ни дава 100 кратно повече. Но Той иска да повярваме, да Му се доверим и да го направим с любов, с вяра, с желание. Амин. Но даването само за получаване е грешна мотивация. Така че Бог ни просперира, за да можем да установим Неговото царство. Второзаконие 8 глава 18 стих казва: Бог ни дава сила да придобиваме богатства, за да установи Своя завет, Своето царство на земята. Бог дава сили да придобиваме богатства, за да установи Своя завет, за да установим Неговото царство на земята. Второзаконие, 8 глава, 18 стих. Запишете си го, отбележете си го, запомнете го, цитирайте го, прокламирайте това слово. Второзаконие 8, 18. Бог дава сили да придобиваме богатство, за да бъде установен Неговия завет на земята. Неговото царство, Неговата воля, Неговата праведност, Неговата цел, Неговото намерение. Слава да бъде на Господа. Така че, първо, Второзаконие 8.18, Бог ни просперира, за да можем да установим Неговото царство. Другото нещо е, Бог ни благославя и ни дава, просперираме, да дадем на нуждаещите се.
Църквата трябва да помага на бедни, вдовици, сираци, как когато хората са верни, дават своите десятъци дарения, за да може да се помага на бедни, вдовици, сираци, нуждаещи се хора в името на Исус. И това е в Ефесяни 4 глава 28 стих. Другото нещо е, за да можем да изобилстваме със всяко добро дело. Бог ни просперира, за да можем да изобилстваме със всяко добро дело. И това е във 2 Коринтини 9 глава 8 стих. Да изобилстваме във всяко добро дело. Да имаме достатъчно във всичко и да изобилстваме изобилие от добри дела. Понеже живееш, даваш с вяра, с любов и Бог иска да изобилстваш във всяко добро дело в името на Исус Христос. Ние наистина, скъпи приятели, трябва да очакваме да получим, когато даваме. Преди всичко, за да можем след това, когато получим, нашето дарение да се увеличи, да стане повече, по-голямо. Амин. Въпреки това, акцентът трябва да бъде винаги върху даването, а не получаването. По-благословено е да дава човек, по-блажен е този, който дава, от този, който взима. По-благословен е този, който дава, отколкото този, който получава. Нека бъдем хора, които наистина дават, а не взимат. Благославят хората, които са около тях, защото всичко това, което имаме и ни е дадено от Бога, то не е само за нас, то е за да бъдат благословени хората, които са около нас. Така че мотивацията, причината е много по-важна от това, което даваме и колко даваме. Мотивацията и причината е вяра, която действа чрез любов за царството, за Евангелието, за да изобилстваме във всяко добро дело, за да може да се помага на нуждаещите се, бедни, вдовици и сираци. И местната църква трябва да го прави това. И това в Деяния 20 глава 35 стих казва, че по-блажено е да даваш, отколкото да получаваш. Трябва да живеем, за да даваме, а не за да даваме, за да живеем. Ние живеем, за да даваме, защото Исус даде живот си за нас. Колкото и да даваме, колкото и да сееме, не можем да надминем Бог в даването, защото Той даде Своя единороден Син заради нас, за греховете ни. Исус плати цената за нас, плати нашите дългове, да бъдем свободни от дългове, свободни от греха, свободни от проклятия, свободни от болести, свободни от света, свободни от тъмнината, свободни от ада, свободни от силите на злото, от силите на тъмнината, от силите на поднебесната, от началство и власти в името на Исус. Бог да ви благослови. Така че ние живеем, за да даваме и да служим на Господа. И Той ни изпълва с живот. Така че ние даваме, защото обичаме, от любов, с вяра, за Евангелието, за Царството, да бъде установено Божието Царство, да се помага на нуждаещите се и да изобилстваме във всяко добро дело. По-блажен е този, който дава, от този, който взима. И идва благословеният. Така че когато даваме, Бог ни дава пък стократно. Но ние не даваме, за да получаваме, но ние даваме, защото обичаме Бог. Ние даваме, защото живеем, за да даваме на Бог. Бог ни е дал живот, за да даваме. Кога да даваме? Второто нещо. Кога да даваме? Има много недоразумения и интерпретации за това, кога трябва да даваме. И вижте, ще ви кажа, много християни дават само когато техните нужди са снабдени, всички дупки са попълнати, запушени. Но писанието ни учи, че нашите дарове, дарения, са първите плодове. И вижте, Притчи 3 глава 9 стих. Нашите дарове са първите плодове. Това означава, че първото нещо, което правим, когато получаваме финанси, е да почитаме Господа, като даваме част от нашите финанси за Неговото дело. Всичко по-малко не е почет на Господа. Всичко по-малко, което даваме от нашия десятък, когато даваме по-малко от десятъка, и от дарението даваме по-малко. Ние не почитаме Господа. Това не е почет към Господа. Така че Притчи 3 глава 9 стих казва, нашите дарове са първите плодове. Нашите дарове са първите плодове. Да почитаме Господа с имота си. Казва Притчи 3 глава 9 стих. И това е от първака на всичкия си доход. Има моменти, когато Господ конкретно ще ни насочва да даваме, да служим, да жертваме. Ще има такива моменти, когато Господ конкретно ще ни говори, ще ни насочва нашето дарение. То е много повече от нашия десятък. Ако нашия десятък е 10%, ако ние взимаме 1500 или 2000 лева, това са 150 или 200 лева или евро. Но нашето дарение може да бъде много повече, може да бъде и половината заплата, може да бъде и цялата. Когато в Новия Завет продадоха нивата си, те донесоха всичките дарения и ги положиха пред нозете на апостолите. Всичко, което са продадено. Имаше хора, които излъгаха, Анания и Сапфира.
И те паднаха като мъртви тогава, защото искаха да излъжат Святия Дух. Апостол Петър казва: Вие излъгахте Бога. Бог иска да му бъдем верни. Той вижда, той знае. Не можем да скрием от Бога. Ако от хората ние крием, не можем да скрием от Бога. Нека бъдем искрени, честни пред Бога и да го почитаме със всичко, защото всичко от Него, чрез Него и за Него. В Него живеем, движим се и съществуваме. Въздуха, живота, здравето. Да благодарим на Бога, че тази сутрин станахме. Много хора лежат, защото са болни в леглата си и искат изцеление. Благодарихте ли на Бога за това, че станахте и отидохте до туалетната днес? Защото много хора не могат да станат и да идат и до туалетната поради някаква болест. И ние трябва да се молим за такива хора, да бъдат изцелени, освободени и благословени. В Стария Завет Бог казва: ще краде ли човек Господа? Вие обаче ме крадете в десятъците, в приноците. Вашия принос почита Господа. Вашия принос почита Господа. Така че писанието ни казва, скъпи брати и сестри, Бог обича онзи, който дава с радост. Бог обича онзи, който дава с радост. И това е във 2 Коринтини 9 глава 7 стих. Бог обича този, който дава с радост. Господ иска да даваме драговолно, доброволно, от сърце, с любов, с вяра, с радост и очакване. Да бъдем даващи хора, с любов, драговолно, от сърце, с вяра, с любов, с радост и очакване. Така че ние даваме с любов, с вяра, даваме първо на Господа и тогава нашите нужди, грижи и дупки попълваме. Защото Бог иска да види, че това е вярата в нас и ние се доверяваме на Бог. Много християни попълват всичките си дупки и тогава, ако остане нещо, остатъците дават на Господа. Но Притчи 3.9 казва, че първо ние трябва да дадем на Господа, да го почитаме и Бог вижда вярата. И тогава Бог снабдява нуждите ни, според Неговото богатство в слава, чрез Христос Исус, нашия Господ и Спасител. Първо е Господ, първо е Царството. Търсете първо Царството и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Какво ще ядем, какво ще пием и какво ще облечем. Бог ще се погрижи. За всичко имам сила, че е онзи, който ме подкрепява. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според Неговото богатство в слава. Чрез Христа Исуса, нашия Господ и Спасител. Слава да бъдем Господа. Благодаря на Бога за Неговото слово. И третото нещо е, къде да даваме? Къде да даваме? Защо даваме? Ние сме говорили за това преди малко. Кога да даваме? Но и сега, къде да даваме? Скъпи приятели, по отношение на това, къде трябва да дадем? Това е най-лесният отговор и ние можем да го видим в Библията. В 1 Коринтини апостол Павел пише за това в много места от своите послания. И в 1 Коринтини 9 глава 7 до 11 стих казва така апостол Павел: Кой войник служи някога на свои разноски? Кой насажда лози и не яде от плода му? Или кой пасе стадо и не яде от млякото на стадото? По-човешки ли говоря това? Или законът не казва ли същото? Защото в Моисеевия закон е писано: да не обвързаш устата на вола, когато вършее. За воловете ли тук се грижи Бог? Или го казва несъмнено заради нас? Да, това е писано заради нас, защото който оре, трябва да оре с надежда и който вършее, трябва да вършее с надежда, че ще участва в плода. Ако ние сме посяли у вас духовното, голямо нещо ли е, ако поженем от вас земното? Апостол Павел казва, ако ние сме посяли във вас духовното, словото, голямо нещо ли е, ако поженем земното, материалното или финансовото? Ще ви го прочита пак, 1 Коринтини 9 глава от 7 до 11 стих. Кой войник служи някога на своя разноски? Кой войник служи на своя разноски? Кой насажда лози и не яде от плода му? Кой насажда лози и не яде от плода му? Или кой пасе стадо и не яде от млякото на стадото? По-човешки ли говоря това? Или законът не казва ли същото? Защото в Моисеевия закон е писано: да не обвързваш устата на вола, когато вършее. За воловете ли тук се грижи Бог или го казва несъмнено заради нас? Да, това е писано заради нас, защото който оре, трябва да оре с надежда и който вършее, трябва да вършее с надежда, че ще участва в плода. Ако ние сме посяли у вас духовното, голямо нещо ли е, ако поженем от вас земното? Благодаря на Бога за това слово.
След това апостол Павел казва в Галатяни 6 глава 6 до 8 стих: а този, който се получава в Божието Слово, нека прави участник във всичките си блага онзи, който го учи. А този, който се получава в Божието Слово, този, който се получава в Божието Слово, нека прави участник във всичките си блага онзи, който го учи. Направи участник във всичките си блага този, който те учи. Те благославя. Този, който сее духовното в тебе. Този, който полага ръце върху тебе и се моли за теб. Който е отговорен като свещеник пред Бога за тебе. Да те защитава, да се моли, да те благославя. Бог не е за подиграване, казва апостол Павел. Бог не е за подиграване, понеже каквото посее човек, това и ще пожене. Защото който сее за плътта си, от плътта си ще пожене тление. А който сее за духа, от духа ще пожене вечен живот. Бог не е за подиграване, не се лъжете, понеже каквото посее човек, това и ще пожене. Защото който сее за плътта си, от плътта си ще пожене тление, а който сее за духа, от духа ще пожене вечен живот. В 1 Тимотей 5 глава 17-18 апостол Павел продължава и говори върху тази тема. Казах ви, в Словото на Бога има много слово, много послание за това, за нашите финанси, за нашето дарение, отколкото за небето или за ада. В Писанието има много слово за финансите ни, за дарението ни, отколкото за небето или за ада. И вижте 1 Тимотей 5, 17-18 казва: нека старейшините, които управляват добре, да се удостояват с двойна почит. Нека старейшините, които служат в църквата, които служат, стараят се, желаят, ревностни са, да бъдат удостоени с двойна почит. Особено онези, които се трудят в Словото и получението. Тези, които се трудят в Словото и получението, да бъдат удостоени с двойна почит. Защото Писанието казва: да не обвързваш устата на вола, когато вършее. И работникът заслужава заплатата си. Работникът заслужава прехраната си, казва друг превод. Заплатата си, казва този превод. И на много места в Писанията се казва, че трябва да дадем там, където се храним. Защо даваме? Кога да даваме? И къде? И в много писания ние можем да видим, че даваме там, където сме хранени. Където има грижа за нас. Където някой полага ръце за нас. Където свещеникът е отговорен пред Бога за нас. Така че вижте, вие не ядете в Макдоналдс и да отивате в KFC за да платите сметката. Вие се храните в Макдоналдс и плащате сметката в Макдоналдс. Ако се храните в KFC, Kentucky Fried Chicken, вие плащате и там. Не може да се храниш в KFC, пък да платиш в Макдоналдс. И обратното, не може да се храниш в Макдоналдс, а да си платиш сметката в KFC. И вижте, вие плащате там, където се храните. Вие плащате там, където получавате храна, блага, духовно. По същия начин вие трябва да дадете там, където сте хранени. Амин. И Малахия 3 глава 10 стих казва така: донесете всички десятъци в съкровищницата, за да има храна в дома ми. И опитайте ме сега за това, казва Господ на воинствата. Дали няма да ви отворя небесните отвори и да излея благословение в изобилие? Опитайте ме, казва Господ, да видите, няма ли да отворя небесните отвори, небесните прозорци, моята съкровищница и да излея върху вас благословения в изобилие и няма да има място къде да събирате. Няма да има място къде да събирате, да складирате. Донесете всички десятъци в съкровищницата ми, казва Господ, да има храна в дома ми, храна в Божия дом. Опитайте ме сега за това, казва Господ, на воинствата, дали няма да отворя небесните отвори и да ви излея благословение в изобилие. Слава да бъде на Господа! Благословение в изобилие! И с това искам да завърша това кратко послание. Ако тези, които сте закъсняли, може да го пуснете отново и да го чуете, ще го оставя това, този запис на стената си. И вярвам, че ще ви насърчи, ще ви благослови. Вашите десятъци принадлежат на вашата местна църква. Вашите десятъци принадлежат на вашата местна църква. Така че местната църква е гръбнакът на Божието дело тук на земята. Местната църква е гръбнакът на Божието дело тук на земята. И трябва да бъде силна църквата. Да има не само ходатаи, пророци, апостоли, евангелизатори, но хора, които са верни в малките неща, за да може Бог да направи големи, велики, славни неща. Верни са своите десятъци дарения, своите 10%, защото Бог дава живота, здравето, работата, небето е Неговото, земята е Неговото, морето и всичко, що е в тях, всичко принадлежи на Господа.
И един ден ще застанем пред Бог и ще отговаряме за нашия живот, за нашите финанси. Ще даваме отчет пред Господа. Един ден ще даваме отчет пред Господа за това как сме менажирали всичко това, което Бог ни е дал. Дали сме били добри настойници. Защото всичко е на Господа и ние сме Негови. И нашето тяло не сме свои си. Ние сме купени с кръвта на Христос. Местната църква ви храни, така както никое друго служение не може. Местната църква може да се грижи за вас, ако сте посветени, ако сте член на тази църква, посветени и получавате слово там и грижа, тогава вие можете да искате общение, домашни групи, но Бог иска да бъдете верни с всичко, което Бог ви е дал, и вашето дарение, вашата молитва, вашия пост, вашата жертва, вашата отговорност да поемете товар на своите плещи за тази църква. Но колко от нас осъзнават, че наистина не живеем в перфектен свят. Никоя църква не е перфектна, никой човек не е перфектен, съвършен, свят и безгрешен, само Христос е перфектен, свят и безгрешен. И Той е в нас. Ние не сме перфектни, святи и безгрешни. Ние трябва да събираме с хора, които не вярват в Христос. Исус ядеше и пиеше с грешници. И много от тях се променяха и се покаяваха. Някои бяха фалшиви, с прикрита омраза и завист. И бяха лицемери, фалшиви. И нека Бог да ни пази от лоши, неразбрани, нечестиви човеци. Бог да ни пази от хора, които имат прикрита омраза, от лицемери, токсични хора. Бог да изпрати верните хора и да бъдем хора, които се доверяват на Него, вярват и са сеячи на бисери. Защото ви казвам, ако ние се боим от Бога, няма да се страхуваме от хората. Ако ние се страхуваме от хората, това е признак, че ние не се боим от Бога. Така че ние трябва да угаждаме на Бог, не на хората, и да кажем цялото послание, цялото Евангелие. Не само за десятъци дарения. Да кажем за това, че който вярва ще бъде спасен, който вярва и се кръсти ще бъде спасен, но който не повярва ще бъде осъден и ще застане пред големия бял престол и ще отговаря пред Бога. Какво е направил с живота си? Големият въпрос, когато застанем пред Бога, какво направи с благодата на Исус Христос? Какво направи с живота си? Какво направи с тези дарби и таланти, които ти дадох, качества, способности, финанси? Какво направи с тях? Дали сме били верни в Бога? И както казахме в началото, верният в малкото и в многото е верен. Неверният в малкото и в многото е неверен. Нека да бъдем от тези малкото, които Бог е избрал. Защото мнозина са призвани, малцина избрани. Да бъдем от малкото, малцина избрани, верни на Бога и в малките, и в големите неща, в името на Исус. Така че неправилно е, и с това ще завърша, да се храниш на едно място и да даваш своите десятъци дарения на друго място. Има и такива християни, които са тук и идват, но си дават десятъците на друго място. Дайте си дарението и десятъка там, къде сте хранени. Ако искате да помогнете на някой, направете второ дарение за тези хора, за които вие пращате вашите десятъци, но не е правилно да се храниш на едно място и да даваш твоето семе, твоите десятъци дарения на друго място. Да бъдем отчетни и отговорни пред Бога. Защото тогава може да има ред и дисциплина, да има благословение от Бога, да има отворени прозорци и Бог да излива. Защото Бог вижда искренност, честност, истина, за да може да падне огънят на Святия Божий Дух. И аз искам да проповядвам Словото на Бога, цялото послание, не само това, което ни харесва, но и това, което ни изобличава, това, което ни поправлява, това, което ни наставлява. Защото Словото е Боговдъхновено, цялото писание, всичкото писание е Боговдъхновено и е полезно за поука, за изобличение, за поправление и наставление в правдата, за да бъде Божият човек усъвършенстван и съвършенно приготвен за всяко добро дело. И аз се моля да имаме зрялост в тези неща. Защо, кога и къде да даваме? Чуйте отново това послание и ще бъдете благословени. Аз искам да се помоля сега и да благодаря на Бога за Неговата милост, вярност и любов. Благодаря на Бога за това, че имахме тази привилегия, възможност да стоим пред престола на благодата. И ние идваме с дръздовение пред престола на благодата. И аз се моля да имаме почет пред Бога тази година, да ходим с почет пред Бога. Моля се във всяко сърце да има страхопочитание, респекта, любовта и вярата в Бога, доверието, защото ние получаваме, ние сме наследници на обещанията и ние влизаме в тези обещания с вяра и търпение. И аз се моля да дойде мир в живота на всички вярващи, да дойде любов, да дойде да прилива тази любов. Нека Бог да ви обгърне с Неговата любов, нека Бог да работи във всяко сърце.
Нека Бог да действа и да работи чрез силата на Святия Дух. Святи Душе, моля Те, Алай, царувай в живота ни. Святи Душе, моля Те, Алай, господствуй и управлявай. Святи Душе, моля Те, Алай, изцели. Освободи ни от всяко съмнение, неверие, бунт, непокорство, от всяко магиосничество, от всяко чародейство. Нека Твоята любов, Господи, да ни обгърне, да ни освободи от всеки страх, от всяка пречка, от всяка съпротива. И аз се моля за Твое божествено ускорение, овластяване и снабдяване. Моля се за Божията проницателност и прозрение. Моля се за разширение, увеличение, уголемяване, пределите на служението. И нека местната църква да бъде гръбнакът във всяко общество, във всеки град, във всяка нация. Святи Душе, ние Те молим да дойдеш в църквата си. Върни се, Святи Душе, Ала, нека падне Твоят огън и да гори, да изгори всичко, което е нечисто. Да дойде Твоето царство, да се изпълни Твоята воля, Господи, както е на небето, така е на земята. Благослови Луковит, благослови България, благослови нашите градове, благослови нашата нация, благослови всички българи, пръснати по целия свят. Благослови църквата си, благослови делото си, благослови Израел, благослови Ерусалим. Мир се молим за Ерусалим, молим се за мирът на Ерусалим, за Израел. Благослови Твоите мисионери, апостоли, пророци, евангелизатори по целия свят. Имаме цял свят, за който да се молим. Аз се моля, издигни ходатаи, издигни верни хора, издигни огнени хора. Ревностни, смели, ревност да изяжда душата ни за Тебе, Господи. Промени ни, благослови ни с Твоя дух, Святи Душе, Алай, господствай, царувай. Там, където духът е Господ, там е свобода. И аз Ти благодаря, Боже, за свобода, мир, радост, за плода на духа, за Твоето благоволение, чистота и святост, за Твоето величие. Ти правиш велики неща, там, където е хаос и бъркотия, Ти можеш да направиш велики неща. И аз Ти отдавам цялата слава. Покланям Ти се, защото Ти ни даваш нов живот, ново сърце, нов дух, ново време, нов сезон, ново начало в името на Исус. Предавам всичко в Твоята ръка и Ти благодаря. Благослови новата седмица. Отдавам Ти славата. Благодаря Ти за Твоите велики свидетелства, за отговори на молитви, за изцеление на болни. И ако не си приели Исус за Господ и Спасител, повярвай, предай се напълно в ръката на Господа, защото животът е в Него. Той е пътят, Той е истината и Той е животът. Само Христос, Господарят на славата, Царят на славата и Господ на силите, в Негото име имаме власт, сила, изцеление, спасение и живот в името на Исус. Бъдете изобилно благословени и аз се моля за изобилието на благодата и дъра на правдата да бъде в живота ви, върху вас и тези, които са около вас. Никога не спирайте да се молите за вашите близки и роднини, които не са спасени. Издигайте ги в молитва. Молете си за мен, за църквата ни, за Божието дело, за Евангелието да нараства, да дойдат гедеоновците, да дойдат авраамовците, да дойдат правилните мъжи и жени на вяра, цели семейства, променени, възкресени, освободени, здрави, пророчески в името на Исус. Така че да имаме пророчески песни, да имаме пророческо слово, да имаме пророчески ходатайствени молитви, да бъдем огнени за Господа, да бъдем ревностни за Господа, да не се боим от хората, да се боим от Господа, да не се боим от времената, да се боим от Господа, да не се боим от печатите, да не се боим от катаклизми, природни бедствия, да се боим от Господа, да вярваме, че Той е този, който е нашият протектор, нашият защитник. Бог е този, който ни благоставя и защитава. Да се боим от Господа. Да го обичаме, да му служим, да изпълним Неговите заповеди. В името на Исус, бъдете благословени. Бог да бъде с вас. Благословена да бъде новата седмица в името на Исус.